Така, ще снимаме клип. На Филтерио! Искаш ли да се редуваме? Окей, сега играя аз. О, вой, нов скин. Да, нов. Така, сега играя аз, да знаете. И аз съм с Миро. Тоест, аз съм Маняк Пепе и днеска съм с него. Да, нарочно и аз се кръстих Маняк Пепе. Защото му е късметлийско. Не, защото... Ще... сега е такова. Кристиан просто е болен, трябва да се взима сироп. Не, колко съм тъп. Боже. О, шит. Умре ли? Да. Ще игра още един път. Просто е така. Така ще си игра. Така може гласът да ми е малко прегракнал, но вчера доста виках. Така, направих доста точки. Глупости доста. Много малко са. Но, какво направим? Така, хора. Кристиан се върна. Най-сетне. Колко точки се събрал? 5900. 6000 вече. Не. Вече 60. Искам да го убия и той... Ей, така ще го убия. Добре, 6002 точки. Сега сте наред. Добре, хора, не съм много добър. Даже май въобще. Уби го е. Може ли пак да съм? Да, и аз бях. О, рекордът ти е 31 000. Днеска го подобрих. Днеска сутринта, когато се будих. Тапана. О! Омака! По погрешка. Знам. Ма някой да не ми взема точките. Никой не ми взе точките. Уби го това. Съвсем. Чай малко. Добре. Направи На твоя телефон е малко по-лесно. Защото не е бъги чак толкова. Не е малко им бъги. Тъпли си. Кристиане, какво правиш? Вече съм го. Това малкия. Аз да съм с малкия. Затисни и то големия, бе. Лавя. Не, лавя просто, да. Видя ли колко лесно става? Понеже по-големи са, ще умре по-бързо и по... И по-славно. Умира. Не се умира. Видя ли? Колко точки имаш? 3000. Страна ми нужно да е. И хора, само заради това умрях и сега е той. Колко? Аз те победих. Дай, играем пак отново. Играй като мене. Виж, и то си голям. Ах ти маняк. Don't touch my masa. Ела. Сега е той. Сега съм аз. Може да снимаш колкото време ти си искаш, нали? Ами мисля, че да. Колко памет имам. Хора, съжалявам, малко паднах. Никой не трябва да знае. Браво, Крис. Това ще кача на YouTube, нали знаеш? Хора, нищо не сте чули. Да. И да се чули. Тихо. Аре, игра последен път. Аз си спирам клипа, защото... Нали? После може да играем някоя друга игра. Някаква дядя ще играем. Хайде, престани! Хубаво, добре. Това беше за клипа. Доста кратък, но... Какво направим? И така, хора, за сега спираме клипа и ще се видим другия път. До скоро от мене. Аз бях
Станимир Станков, а той е Маняка ПВП. Може да посетите... Нищо не сте чули. Може да посетите неговия канал. Той се казва Кристиан Самоковлев. Аз съм Маняк ПВП. И до нови срещи.